Здравейте, добре дошли отново в нашия канал. Да, ние сме Productivity Creative. Добре сте дошли в това ново клипче. То ще е малко по-странно, но нека да не ви спълвам. Нека се мятаме към него. Как сте видели за това видео, темата ще бъде Productivity News, а именно една нова поредица в нашия канал. И не е само една, следват още 3 след нея, а именно електроника, т.е. се пускаме в дълбокото, в частите на компютъра, как действат, какво правят и така нататък. Също чистене и смяна на части на лаптоп и на компютър. И да не забравя последната поредица, именно бюджетен хардвер, бюджетни клавиатури, мишки, слушалки и всичко останало. Intel и AMD си пуснаха техните нови серии. Те са Intel Core Ultra и AMD Ryzen 9000. От Intel имаме Intel Core Ultra 3, Intel Core Ultra 5, Intel Core Ultra 7 и Intel Core Ultra 9. От AMD имаме 9950X, 9900X и още други, а през януари ще се пуснат техните X3D. Intel тотално смачаха AMD от всяк... Чакай, успокой се малко, бе. Опа. AMD тотално смачаха Intel от към пазарен дял. Точно така. В третото тримесечие на 2024 Intel имат 71% пазарен дял, докато AMD нараснаха с 21%. Това е буквално да вземеш близък от бебе. Толкова беше лесно. Има един плюс за Intel и то е, че техните нови процесори ще могат да ползват памети, които са над 10 000 мегатрансфера. Това не знам на кой ще му трябва, но може да си ги навреме в дадените марки, които ще започнат да правят RAM памети, които са 10 000 мегатрансфера в секунда са Team Group, Crucial, също така чистки. Именно това ще започне през първото 3 месече на 2025 година. На 12 декември тази година Intel ще ни изненадат с нова видеокарта, именно Intel Arc P580. Тя ще бъде 12 ГБ с GDDR6, 192 битова шина. Аз лично имам големи очаквания към нея. Аз по-скоро съм неутрален към нея. Да, добре. Nvidia ще пуснат техната 5000 серия през януари 2025 година. 5060, 5070, 5080 и 5090. Това нещо ще бъде голямо. Ама наистина голямо. AMD няма да станат по-назад и те ще пуснат новите си видеокарти от 8000 серия през януари месец 2025 година. Точно така. От Nvidia също ще имаме Mini ITX форма на 4060. Точно така, която ще бъде 128 битова шина и 8 ГБ, което според мен няма да има много голям смисъл, толкова малък вариант на 4060. Да, това просто няма никакво значение. Noctua и Seasonic направиха колаборация и ще пуснат тяхно захранване, което ще е 1600 W. Това ще има два конектора за видеокарта и най-важното. Ще бъде кафяво. Остане, събуждай се, бе. О, да. Тук сега разбирам, че Samsung ще се опитат да надминат LG с по-бърз OLED екран. Именно 27 инча, 2K и 500 Hz в секунда. Това би го ползвал, но кой ще ме даде пари? Това бяха всички интригуващи новини за този месец. Очаквайте ни следващия, където много ще си говорим за Productivity News. И не забравяйте, яжте мандарини! Чао!